Здравейте! В това видео ще ви покажа как с чат GPT може да си направите урочен план и всякакви материали към него. Сега, това, което съм задал на чат-бота в момента, ще ви го изчета. Напиши ми урочен план на тема глобални климатични промени с 4 части, продължителност от 40 минути за група от 25 ученика в 9-ти клас. Включи образователна игра на тема приоритизиране на държавни мерки за понижаване на влиянието от климатичните промени. И а, накрая съм пояснил също, че умението, което учениците трябва да развиват в този урок е да представят информация за влиянието на човека върху климата в различни форми. Сега, идеята за този урок всъщност съм взел от учебната програма а, по география за 9 клас и конкретно имам предвид а, това умение представя информация за влиянието на човека върху климата в различни форми и генерално понятието за климатични промени. А, сега, имайте предвид, че. А, Представя информация като умение не е много сложно умение, така че аз ще се опитам малко а, и различен тип умения да вложа в този урок, т.е. такива, които следват компетентностния модел, така да се каже. А, и малко по малко ще ви покажа каква е логиката за един такъв тип урок, който следва по-скоро компетентностния модел, отколкото а, чисто съдържателният модел на преподаване на информация за глобалните климатични промени. Сега. Друга причина да се спра точно на тази тема глобални климатични промени, въпреки че не съм учител по а, география е следната. Чатботовете работят най-добре с големи бази данни от текстове в интернет. Тоест, ако искаме да помислим а, дали по дадена тема чатбота ще ни даде достатъчно добри резултати, трябва да помислим дали в интернет има много текстове по тази тема. Имайте предвид, че един чатбот те оттегли информация и от много учебни планове. А, затова, например, да рече тук ще видите, че чатбота не е спазил продължителността на целия урок, всъщност мисля, че е 45 минути, но това се дължи и на факта, че повечето урочни планове в интернет всъщност са писани за 45 до 50 минути часове, както са в повечето часове в Западна Европа тяхната продължителност. Другото нещо, което трябва да имате предвид, че чатботът все пак комбинира много добре думи. Тоест, въпреки че аз съм му задал, че искам 40 минути общо да продължава това нещо, той знае, че в интернет много често ето тази... Тип, този тип формулировки, така да се каже, т.е. част първа, въведение и така нататък, следва с скоби и продължителност 10 минути. Т.е. да речем, че най-често в интернет хората така си разписват уроците, така че той а, просто наистина следва този пример и ни дава някаква, да речем, сравнително добра усреднена стойност. Или понякога много добре се справя, друг път по-зле се справя. А, разбира се, имайте предвид, че не всички учебни теми а, биха били удобни за чатбота така да го кажа. Най-малкото, защото и на български язик а, няма чак толкова много урочни планове в интернет, но все пак чат бота се опитва и да си превежда от английски язик. Нека сега разгледаме какъв урочен план ни е написал чат -бота. сега. Първа част въведение и основни понятия, това е сравнително стандартно. А, в случая за тази първа част аз ще си изкарам някаква предварителна работа или предварителен текст, който да изпрати на учениците, т.е. преди часа. Друго, което си мисля, да, чатбота може да ми помогне и малко с идеи за сценарии, т.е. как да въведа темата по по-вълнуващ интересен начин или какви интересни факти да използвам, така че след малко ще видим за самото въведение какво ще си направим като материали. След това имаме последствия от климатичните промени. Тук се има предвид изложение на основните последствия, т.е или ние като учители да, да разкажем на учениците, или отново по-скоро ще се направя някакъв работен лист, с който учениците да по-бързо да могат да коментират темата, да имат пред себе си достатъчно информация и така нататък. Сега, Част трета Държавни мерки за намаляване на влиянието от климатичните промени. Сега тук нещата отиват малко повече и към критично мислене, анализиране и така нататък. Нали, тук сме запознали вече учениците с а, важна информация. Тук вече почваме да мислим какво да правят държавите, разбира се, респективно какво да правят гражданите. Така, да видим обяснение на различните мерки и политики. Добре, ами тук също ще си изкарам един работен лист с примери, а, върху които учениците да работят, може би в групи. Я, да видим дали образователната игра а, ще е подходяща, въвеждане на игровата ситуация. Всяка група представлява държава. Добре. Така, трябва да аргументират своите избори. Окей, okay, супер. Ами това, което се получава сега като план е, имаме някаква въвеждаща информация, след малко ще видим каква ще бъде. А, после имаме малко дискусия с примери и след това учениците влизат в ролята на представляващи определени държави. Сега, по принцип, тук можем и много да си развихме въображението и наистина тази игра да, да я направим по-сложна. Ще помисля дали да наблизаме чак толкова в детайли, но бих могъл да попитам и чатбота дали не може да ми създаде, така да се каже, сценарии за тази игра или поне някаква основна информация. Тоест, примерно, да попитам може ли за... Панама и някоя друга държава да ми дадеш, така да се ролевите сценарии, така че учениците също по-лесно да могат да работят по-бързо, да работите, по случат нещата. Но ще видим и заключителна част, също стандартно. За тук вече ще поискам и някаква домашна работа, може би нещо, с което да обобщим целият урок също. Нещо друго, което ще направя всъщност е, че ще организирам всички тези текстове, които чатбота ми дава в една Google Drive папка. Виждате вече урочния план, съм си го качил тук, мога да си го редактирам. Както ви казах преди малко, искам в деня да 5 минути. Така ще се върнем и на него. Но така или иначе, имайте предвид, че чатбота ще ни помогне да създадем множество текстове. Може би може би около 20 страница текст. Можем сигурно и повече текст да се създадем. Можем сигурно и цял учебник, примерно по тази тема, да се създадем, ако искаме. Така че много може да се да в чатбота. Разбира се, вие сами ще трябва да, да го изтествате, за да видите къде работи по-добре, къде не работи чак толкова добре. Но така или иначе съветвам ви да си подреждате тези текстове по начин, по който всяка учебна година да можете да се връщате към един добре структуриран учебен план и да си го имате нали, вече готов за, за години наред. Добре, сега. Първият работен лист, който искам да ми направи чатбота, по-скоро за предварителна работа, т.е. нещо, което да изпратим на учениците преди самия час, си мисля да е свързан с някакви важни факти за климатичните промени и съм пояснил също, че искам да бъдат включени статистики. Сега, имайте предвид, че м, понякога е трудно да вярваме на, на чат бота за всякакъв тип цифри. А, както ви казах, това е една а, система, то се нарича даже езиков модел. А, това е един софтуер, който много добре комбинира думи. Тоест .е. понякога а, комбинирайки думи и цифри съответно, може да си изпишат и някои други глупости. Но пак казвам, това все пак тази тема за, за глобалните климатични промени е сравнително доста коментирана в интернет пространството и би трябвало да има доста а, точна информация, така да се но имайте предвид, може да се не може да проверявате отделно някои от фактите и твърденията. Разбира се, като експерти лесно ще може да забележите къде евентуално чатботът нещо не разбира както трябва или просто си говори глупости. Сега, вече имаме този списък, я видим, рязко увеличаване на глорния диоксид, Та-та-та. добре загуба на разнообразие. Така, това е някаква начална информация, с която учениците могат да се подготвят за часа. Сега, друг вариант, за да е по-ангажиращо, макар че аз лично не бих включил тест, но я да видим. Напиши ми тест за ученици, който се отнася към списъка по-горе. Хайде така малко по-горе ясно. А, да, имате причини, че наистина понякога трябва да насочвате чатбота точно към какво реферирате или точно какво имате предвид. И понякога ще трябва по няколко пъти да го питате, да променяте начина по който задавате въпроса и така нататък. Но така или иначе, ако искате преди часа учениците също да са направили някакъв тест, за да знаете все пак те прочели ли са изобщо това, което сте им пратили или не, това е един вариант. Просто помолите чат-бота да ви направи такъв тест. Тук, разбира се, може да добавите коментар от типа, че искате два отворени а, въпроса или а, четене с разбиране на кратък текст или каквото а, си поискате. Така, и накрая ви дава и отговорите. Добре. Сега, това, което ще направя отново е ще си копирам този материал в а, този документ, който се казва предварителна работа. И ще си добавя и теста за всеки случай. Между другото, тези документи а, ще, ще не можете да намерите към самото видео, така че имайте предвид, че ще можете да ги разгледате, а, да си ги копирате, ако искате или така нататък. Сега, а, нещо, което също ще направя, е ще отменя всички а, качества на текста, така да се каже, за да е стандартен. Добре. Така, допълнително, разбира се, трябва да си го поправя преди да го пратя на учениците, но като цяло този материал ми е готов вече. Сега се връщаме към втората част от урочния план, последствия от климатичните промени и ще поискам чатбота да ми напише списък с различните последствия от климатичните промени върху обществото. Сега конкретизирал съм върху обществото, за разлика от върху природата, например, или нещо друго, защото после ще коментираме държавни политики, така да се каже, така че си мисля, че чатбота ще ми даде по-насочени отговори, ако поискам това от него, я да видим. Така. Сега вече имаме и списък с доста теми за дискутиране, т.е. увеличение на екстремните метеорологични явления, здравеопазване, безопасност и миграция, селско стопанство и хранителната сигурност, економика и финанси и така нататък, така нататък. Много теми, които могат да бъдат интересни на различни ученици, на разнообразни ученици и така нататък. Така че със сигурност този списък би трябвало да подготви поне една смислена дискусия в класната стая. Сега, разбира се, имайте предвид, че аз се опитам да си представя някакъв идеален вариант, в който наистина с едни ученици биха могли да обхванем целият този материал, но разбира се, като учител съм напълно наясно, че понякога този материал може да отнеме 2 часа, 3 часа, наистина е много в зависимост от това с каква скорост работят вашите ученици. Така. Имаме вече този материал. Между другото, можете предварително и него да изпратите на учениците. Сега зависи наистина доколко биха били ангажирани с това да погледнат какво ще дискутирате в част поне. Но така или иначе, идеята на този материал е да реде някаква бърза, лесна структура на учениците. Нещо, което те бързо могат да прочитат и върху което могат да се оповават или да развиват допълнителни впечатления, възгледи и така нататък. И сега, между другото, сигурно сте видели, че тук като. Редактирам текста и ми избягват цифрите, но а, това е лесно поправимо. Просто ще направим така и отново ще получим списъка реално като, като текстов формат. Така, връщам се сега към третата част и... Следващия работен лист, който искам да създадем. А, заданието ще бъде какви мерки може да предприеме една държава, за да намали рисковете от климатичните промени. Дай ми примери за една европейска, една африканска, една азиатска и една островна държава. Така. Това сигурно ще отнеме малко време, но така или иначе. Това са просто примери, които ще, ще обсъдим отново с учениците. Може, разбира се, да помислим и конкретно как тези примери се съотнасят към България, което ще бъде една идея като по-добавена стоеност. Разбира се, може да попитаме чат и специално за България, да не направи някаква, някакъв анализ. Но така или иначе, този документ ще ни трябва за да помислим повече какви са изобщо видовете проблеми, с които може една държава да се справи в този контекст. А сега Продължителният разговор би било а, какви са разликите между това една държавна администрация да се справя с такива проблеми и какви са разликите между това едни граждани да се справят с такива проблеми или какви са различните отговорности. Но прецених, че ще стане много а, сложна такъв тип дискусия. Имайте предвид, все пак, ако искате да разширите този урок, а винаги можете да го направите и с помощта на ChatGPT. Така, сега ще си копирам и тези, ам, тези примери които просто ще разпечатам евентуално или ще кача като документ, а, с който учениците по време на час да работят. Добре. Сега връщаме се към четвъртата част. Това е образователната игра. Трябва да разделим учениците в групи от 5-6 ученика. Въвеждаме игровата ситуация. Всяка група е определена държава. Учениците трябва да аргументират, т.е. да направят избор или да приоритизират. Аз бих използвал това като насока за какво умение всъщност развиват учениците. Но ако вземем този последният работен лист, който имаме с, например, Германия, Кения. Япония, Малдивите или която друга държава ви даде чатбота като пример. Може просто да вземем тези държави и това да е а, нали, първа група съответно. Има тези а, начини да се справя с климатичните промени и да речем, че задачата на групата ще бъде да избере един от тях. Т.е. да стигне до консенсус, кое е най-важното нещо в контекста на Германия, кое трябва да се направи, кое е в контекста на Кения и така нататък. И накрая, Просто да представят резултати си. Т.е. да обяснят как са стигнали до, до този консенсус, с какви а, причини са взели предвид и така нататък. По принцип, можем да помолим чат бота да ни направи и въпросник за а, тази образователна игра, или поне за дискусията и общението. А, имайте го и това предвид, но в случая няма да задълбавам много. Както ви казах, по принцип можем наистина да се опитаме да разработим и много. Сложна образователна игра, но тя вероятно няма да отнеме само 10 минути. Тоест, .е. става въпрос по-скоро за съвсем различен урочен план. В случая, наистина, идеята е учениците да влезнат в роля, да помислят от тяхната гледна точка или перспектива, как да се разрешават подобен тип проблеми спрямо контекста. И накрая идва заключителната част, където отново можем да поискаме за въпроси за дискусия а, от чат-бота или а, просто да поискаме домашна работа. За домашна работа ще поискам от чат-бота следното нещо Напиши ми инструкции за домашна работа към урочния план, който ми написа в началото на разговора ни. Може да включиш и някои от вече създарените списъци и текстове в този чат. Я да видим сега... По принцип, наистина, ако го насочите към това, което сте си писали, чатбота ще се опита да, да обхване този контекст, наистина да използва тези, ето примерно, прегледайте списъка с важни факти, който преди малко беше създаден, така, прочетете текста с различните климатични промени и така нататък. Сега ще видим какво ще ни даде като концепция разбира се, на този етап малко дълга ми изглежда тази домашна работа като а, инструкция, но я да видим дали ще изплачи учениците. Прегледат списъка, да определят кои са най-значимите. Добре, не съм съвсем доволен с тази домашна работа. Не мисля, че е много ясна. А, това, което можем да направим е да променим а, въпросът нека помисля как можем да го променим. И да пробваме следното нещо. Напиши друга домашна работа, която да е по-лесна и по-бърза за написване. Така, как да спестим енергия от дома? Окей, okay, това звучи малко по и малко по-от гледна точка на учениците, нещо, което може да им е важно, което може да прерасне и в разговори с техните родители. Съответно, пък, ако се обсъждат едни академични и сложни концепции вкъщи, това винаги е добре а, и за начина по който протичат нещата в класната стая. Но я да видим. Така, подредете информацията. Добре, в общи линии идеята тук, като разбира се, имайте предвид, никога не е идеята да следваме точно това, което ни казва чатбота, по-скоро аз използвам всички тези текстове за, за някакви насоки, така че идеята тук за мен... Е, наистина, учениците да се а, информират за това какво могат да направят в домашна среда, за да а, спестят енергия и какво означава това. А, може би да си направят някакъв списък отново, с а, приоритизация а, на различните мерки, които могат да вземат. Тук можем да добавим и. А, и част от инструкцията, говорете с родителите си, попитайте ги според тях, как може да се спести енергия и дали това е нужно. А, да речем, помислете как това ще се отрази на семейния бюджет и така нататък. А, тук може да се направи наистина едно а, по -така, леко и, бих казал, и приятно, и полезно може също да бъде а, задание, така че тази идея повече ми харесва. Разбира се, не е много по-лесно от преди малко, може би пак ще си отнеме време, но е една идея по-ангажиращо и мисля, че като идея си е, си е добра идея. Разбира се, ние ще трябва по някакъв начин да си доработим спрямо контекста, но така или иначе, това е някаква основа за домашна работа и ще си я копирам в файла за домашна работа. Така. Добре, сега. От тук нататък можем да мислим и още повече какво може да се направи върху, върху този урочен план, как може да се продължи изобщо като времетраене. Т.е. да продължава още повече учебни часове, а, или пък може би да дори да представлява някакъв проект или част от проект. А, така че след малко ще се опитам да, да радем и малко по-различни перспективи върху това как можем да разширяваме учебния процес с едни такива а, асистенти като чатботовете. Сега, първото нещо, което си мисля, че можем допълнително да направим, е една допълнителна задача за тези ученици, които, примерно, са по-напреднали или които а, биха искали да изкарат частица по темата. Така че, ще помоля на чатбота да създаде задача за напреднали ученици по темата глобални климатични промени. А, надявам се, наистина, да, да ми даде нещо, една идея по-сложно, но все пак а, изпълнимо от едни ученици. Я да видим, изберете една държава. Добре, до тук добре. Съберете данни за въглеродния отпечатък на избраната държава. Окей, това също не е много трудно. Тези неща ще ги има в интернет или пък разбира се и чатбота може да им помогне. Анализирайте данните и направете сравнително проучване. Тоест, може би да сравнят с друга държава, ако правилно разбирам и изгответе доклад, който да представлява вашето получване и анализ. Това също е стандартна ученическа практика, така да го кажем. Може да се получи добре, ако ученици наистина се, така да кажа, задълбочат в данните, а не просто някакъв проформа от доклад, нали? както също често се получава в училище. Но нещо друго, което а, искам да ви покажа, сега виждате, че тук спря текста, но имаме ето този бутон, т.е. чат да речем, че е пренатоварен в момента, но аз просто ще го помоля да продължи и той ще продължи мисълта си. Така, предайте доклада, пореден срок. Окей, okay, добре. Ами, мисля, че това е добра допълнителна задача, т.е. ако някой ученик иска да поработи повече върху анализ, структура на доклад и така нататък. Това са си важни академични умения, така че мисля, че се квалифицира за добра допълнителна задача, която ще си копирам в файлът за допълнителна работа. Така. Сега, тъй като тази задача все пак е една идея по-сложна, пък и разбира се може да имате и желанието и други ваши ученици да, да започнат да правят по-сложни задачи. Така че нещо, което може да искате от чат-бота също е инструкции за това как да се подходи в определен, към определено умение. т.е. дали ще е анализиране, дали ще е някакъв научен проект, към който да има някакви допълнителни инструкции или каквото и да е било. Чатбота може да ни помогне да създаваме такъв тип текстове, насочващи за учениците, особено ако става за нещо по нещо по-сложно. Разбира се, или мога да се представя, че в много малко учебници има специална страница или графа, свързана с това как се анализират данни, така че вместо да търсите, понякога наистина ще е по-лесно да поискате от чатбота един усреднен, но все пак добре насочващ списък с това какви, какви стъпки могат да предприемат учениците, когато не са сигурни, разбира се, как да анализират, да сравняват държави, данни и така нататък. Нали, това не е нещо, което човек се ражда научен. А, така че да, за всякакъв тип допълнителни насочващи текстове, също чатбота ще може да помогне. А, имайте предвид, преди малко ви казах, че наистина той ползва масовите текстове в интернет. Може да се представя, че в интернет все пак има и доста текстове, които са разяснителни, нали, представете си Wikipedia и всякакви друг тип информационни а, и обяснителни сайтове. А, така че ако става въпрос за въведение в някоя тема или в, в а, наистина първите стъпки в това как човек да се справя с определен тип, умения, проблеми и така нататък. Чатбота работи наистина много добре, но като става въпрос за специализиране, за по-особено мнение, за по-детайлно мнение или разискване на даден проблем, чатбот там вече трудно се справя. Тоест, наистина, той ни дава едни добри усреднени стоености. И разбира се, нали, това, това е много текст. Както сами виждате, не всички от този текст ще ни бъде полезен, но поне бих казал, че едни 70% от текстовете, които създава чатбота, са ни напълно потребни и могат директно да влезнат в употреба. Останалите 30% или трябва да редактираме по някакъв начин или да допълним от себе си и така нататък. Но това със сигурност също спестява доста време да си реализираме идеите и да създадем материали, които, да речем, не можем да намерим в интернет на български язик. Това също е един казус, че дори ако тръгна да търси сега инструкции на български язик, как ученици се да анализират данни за замърсяването на различни държави, вероятно ще е доста трудно. Ще ми отнеме и доста време, но чатбота може да го разбирате, между другото, и като нов тип система за търсене, т.е. чатбота търси за нас, вместо ние да търсим в Google, да речем. Така, сега ще се опитам малко да доукрасим да този урок или да, да разширим някои от темите а, по този урок. На първото нещо, което искам да ви покажа, че чатбота може да ни помогне и а, давайки ни някаква основа за реч или лекция, която да държим а, пред учениците. Например, аз се представям, че за първите 5 минути а, вход в темата, ще е добре да, да имаме нещо по-вдъхновяващо да видим. А, тук съм направил правописни грешки. Между другото, чатбота се сеща дори да, да правите правописни грешки, дори да имате странно граматическо писане, т.е. по-скоро визирам учениците и, и това ще се опита по някакъв начин да разбере. Като цяло разбира и така нечлено раздел на реч понякога. А, и граматически, и правописни грешки, но така или иначе я да видим какво ще ми даде, като сценарий за някаква реч. Така, това, което съм поискал всъщност е кратка вдъхновяваща реч от учител към ученици за това как бъдещите поколения могат да се справят с рисковете от климатичните промени. Разбира се, не е идеята да, да изчетем този текст, а по-скоро да се набележим някои опорни точки, така да го кажем, върху които можем да базираме някакъв, някакво въведение в темата, което да е по-разчупено. И между другото, ако, да речем, не ви харесва стила, в който е написано, може помолите чатбота да го напише по-емоционално или по-неемоционално. А, може да, да вложите някакъв друг контекст, примерно някой учен, който се занимава с климатичните промени, той .е. речта да е все едно от негово а, име или пък може да е разговор между учени, а, които си говорят по, по тази тема, имат различни мнения, например. А, така че такъв тип текстове могат да, да се създават допълнително за, или за подготовка, или за отново работа в час, анализиране от страна на учениците. Нали, те всъщност може просто да им дадете тази реч и заедно да помислите това адекватна реч ли е, когато се говори за климатичните промени. А, така че, да, сега няма да изчитам разбира се цялата тази реч, просто ще си я купирам в една а, в един документ, който се казва сценарии. Ето тук, където е, буквално за всяка една част от даден урочен план може да поискате някакви въвеждащи а, идеи или встъпителни думи от чатбота, с които да как да кажа, да, в най-добри случаи да впечатлите учениците, разбира се, ам, и да си чувствате спокойни, че всичко си е подготвено към дадения урок. Нали аз в момента по някакъв начин да се опитвам да... Ам, да намеря всички елементи, които чатбота може да ни даде от този урок, именно с идеята, че е възможно, подготвяйки така уроци, наистина да имаме едни много добре структурирани уроци, които да ангажират много учениците и, и, да са вдъхновяващи по някакъв начин и да ни отнема по-малко време създаването на всички материали към, към тези уроци, защото без чатбот, нали, може да си представите, че това вече са поне, не знам, 15 страници текст, всъщност, може би повече. Написването на този текст сигурност не отнема половината част, който, да речем, в момента ми отнема на мен, макар че, ли, пак казвам, самото ровичкане и, и мисленето за това как да си зададем въпроса отнема доста време, така че... А, когато вие започнете да правите един такъв учебен план, аз ще направя и други клипове, разбира се, но имайте предвид, че ще ви отнеме в началото доста-доста време, но в някакъв момент ще си намерите структура и ще знаете какви въпроси най-често да му поставяте, така че да ви вади достатъчно добри материали спрямо в вашия контекст. Сега, следващото нещо, с което можем да обогатим провеждането на този урок е да помолим чат-бота да ни напише съобщение от учител към родители, в което се пояснява, че учениците ще изучават глобалните климатични промени през следващата седмица. Тоест, тук си представям че все пак, че с чатбота можем много по-лесно да информираме родителите какво се случва, защо се случва в училище и така нататък. Тоест, ако така или иначе ще си подпомагаме с такъв тип текстове, това е още един елемент, който можем да добавим, т.е. комуникацията. Разбира се, може да помолим чатбота и за подобен тип съобщения към ученици или към колеги, примерно, учители идат с нали, как да кажа, с молба някой да се включи примерно от другите учители, т.е. все пак да се опитате да направите по-колективен проект по а, изучаването на тези теми. След малко ще ви покажа между другото и един училищен научен проект, как би могъл да изглежда а, по тази тема. А, нещо, което съм помолил чатбота е да добави информация относно защо това е важно да се изучава от ученици и какви умения и нагласи ще развиват чрез урока за климатичните промени. Я сега... А, така, уважаеми родители, искам да ви информирам. Та -та -та -та. Като цяло, разбира се, това съобщение е сравнително общо. То няма да звучи, все едно вие сте го писали, така че, разбира се, всеки път тези текстове имат нужда от редакция. Чатбота наистина пише като. Нали, опитва се да, да, да не включва никакви емоции в писането макар че ако го помолите, разбира се, ще се опита. А, но така или иначе, не звучи като човек. Тоест, чатбота много често звучи като Wikipedia статия. Така да го кажем, а, това също и се проличава и при ученици, които използват чатбота. Така че имайте предвид, разбира се, не разчитаме на 100% на, на това писмо, но пак е някаква основа, върху която можем да информираме родителите а, какво се случва в часовете, с каква цел се случва. Какви умения развиват децата им. Разбира се, с надеждата, че това може да провокира и разговори в семейството или ангажимент от родителите. Но имайте предвид, разбира се, към днешна дата много малко учители имат време изобщо за подобен тип комуникация и информиране на родителите. Но ето, че чатбота може да смали времето, което е нужно за провеждане на такъв тип педагогическа работа, така да се каже една от нашите отговорности също да, да общуваме с родителите и те са наясно какво и също се случва в класната стая. Така, тъй като обаче това видео вече стана около половин час, ще отделя частта с научния проект в отделно видео, като ще добавя също и елементи на това как можем от един научен проект да изготвим или да концептуализираме една а, идея за иновативно училище или за проект за иновативно училище, а, така че ще го свържа и с малко по-глобална тема. Да речем, че тук а, сме обхванали най-вече урочната единица, т.е. един учебен час. А, по много различни начини, разбира се, това може да се разпространи и с няколко учебни часа или да се превърне в проект, което ще ви покажа в Следващия клип. Надявам се, че ви е било полезно. Надявам се да го изпробвате. Най-малкото, което мога да ви кажа, ако сте генерално скептични към такъв тип технология, е, че, що се отнася до създаването на списъци и създаването на примери, неща, които лесно могат да бъдат намерени в интернет, но би отнело е повече време, чатбота ни се не може да ви спести една такава не особено задължително интересна работа. Разбира се, тук чатбота го използвахме по малко по-креативен начин, нали, опитваме се да, да го помолим да ни създаде разни идеи за дейности, текстове, тестове и така нататък. Но така или иначе, пак ви казвам, не всички тези текстове могат да бъдат директно приложени, просто дават една бърза структура и забързват процеса на планирането и също така оставят след себе си доста материали, с които този урок може да се подобрява, да се променя в бъдеще и така нататък. Добре, ами до нови срещи. Надявам се, че ще гледате и следващия клип, пък и следващи клипове, в които ще се опитвам да разработя урочни планове по най-различни предмети и да видим наистина къде чат-бота помага най-добре и къде не чак толкова добре.